Здравейте! Казвам се Вероника Бретанова и съм танцор, хореограф и балетен педагог. Завършила съм в Национална музикална академия професор Панчо Алигеро в град София с профил балетно изкуство. Обожавам да се снимам. Имам огромен опит на сцена, като и множество авторски представления. Участвала съм в доста професионални фотосесии, част от тях за сток фотография с рекламна цел и за модни брандове. Взела съм участие и в една телевизионна реклама и няколко видеоклипа, музикални. През свободното време се занимавам с рафтинг, въздушна акробатика на обръч, карам ски и яздя. Ще се радвам да се запознаем и да работим заедно. Благодаря ви за вниманието и до скоро!